4 юли 2023 година, обедно време, ние сме при уникалната и най-красива тази част на България баня Ягода. Знам, че сте гледали материал за Ягода, но изглежда ще гледате още един. Хубавото нещо трябва да се натяква и да се показва. Отиваме, влизаме вътре в банята. За тия, които не са разбрали, ето ви ценоразписа. Информационен лист на английски език. Работно време. Информационни табели. Вече съм ви го показвал мъже, жени. Мъже. И при мъжете и при жените има хора, нали? Задължително. Къде е празно? Само при Иваните. Иваните не са пълни. Иваните пълни. Навсякъде е пълно. Иваните са пълни и басейните са пълни. Днеска няма да гледате нищо. Съжалявам много. Но това е положението. Който иска да гледа голи хора, да дойде тук на място да си ги гледа.